Здравейте хора, отново сме в канала и днес ще цъкаме малко Brawl Stars. Какво е? Както знаете, аз отдавна не съм играл. Ео, брата, съм огледал. Ого! То наше... Как знаете точно? Има някой тук. 10. Брат, знаеш ли, че си тука? Йога. Абе, това нощта, нищо няма направиш. Бегай. Брат, не ме оставя сам. Или аз ще умра. Бро. Нищо не направи наш. Ай. Дали, брат? Имам план. Хоп. Окей, плана ми не направи нищо, ще умра. Не има малки шансове. Няма никакви шансове за мен. Ах. Никога не съм бил така. Али, брат, как ще умрете и двамата на един път, брат. Загубихме. Так. Браво! Ай! Беги. Can't believe I have to do this. I've got a sharp fuse. Пичо. Ляв няма да стане. Разли. Ай. Опа. Да паса за ключик. Ори. Ори. Так. Майко, брат, беги и двамата са на една плюнка живот. Брат, какво му покажа, че не може да играе, бе, брат? Сякаш много можеш. Чакай, не знае на кой свят се намират. Рандъмчета, хора. Какво искате? Рандъмчета. Убирам теб, моля. Опа! Кой те прибил,
Кой-то прибил, ей. Так. Так. Браташься за фейслович. Не обещаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Опа. Показывай, чихнул, да? Аривай. Бро. Рано учиться, моли да свършваш някаква работа. Бро, рано учето. Идем гроба да си взема ли Леона? Да, ще взема Леона. Решил, че няма да заспя. Къде сте? Давай. Стор. Бульчик, бро. Браво. Окей, я умирам. Так. Не, да на что умираю? И вот так. Убить. Невидимость. Аз пък невидимость викам. Браво, бе, наш. Не браво, бе, наш. Нищо не направи. Голям си мучи. Invisibility. Так. Браво. Не. Стигала. Братова някак ме забрази. Честър, всички там видя. Как му замразила извънземно маничко. Пребийте тоя, пребийте. Моля Семс, брат, 4 секунди. Нищо не направите. О, брат. Разстига 100 джемка, брат, разстига. Брат, аз съм с Дайнамайк. Толк взе. Брат. Пича, защо какъв съм ти направил, брат? Аз искам да си няма някакви силни. Това пък реши баш Дайнамайк, брат. Брат. Мразата пич. Ай, браво. Това е фейк Леон. Това си ти го разбра. Ето го Леона. Убирам те, Леон. Моля се, отиди. Брат, той е много слаб. Той пча трябва да се признае, брат, че бахцовак. Ай, фейк Леон и реал Леон. Брат, фанаха бе. Майко се, дай на майко, ако умреш, брат. Чи те прибиваш, ще ти спукам главата от бой, брат. Чули, бе. Той ще умре, десна, брат. Умира наша. Не. Как да не умре, бе? Кажи. Брат, това е фейк Леон. Видях хрелката. Айде замръзи го, брат, али имаш гаджет. Ти зле ли си?
Ай, джамва. Взимай ги и бягаш, той ще пробия. Бег. Ай, този е джамва. Не. 7 джамва. Това не е лелката. Не. Не. Брат, не ме убивай. Остана чисто 20. Брат, не. Баунд. Не мога, брат, щупа нещо. Тия рандом ще съм да своя. Ай, то спак митик. Алио, кой се бъде? Кой? Брат, чуваме това робот чест. Оп, цак. Уби го. Колт, айде. Хоп. Избирам те пари, ай, тоже мало. О, майко. Аз ще умра, пазете ма, брат. Има за какво живея. Цак. Той ще дойде при мен, нали? О, няма да дойде при мен, слабо. Брат, какво съм ти направила за мастрела? Какво съм ти направил аз да ма стреляш? Сега ще фърва на тона бомба. Вие обичате, тято ни бомбието. Брат, никой не оцели. Ай. Не, брат. Мразата от Антончет. Арива бос, браво. Все пак наводят, затова не трябва да се рава много. Антония отиди при мен най-хубавото. Ай, Томичка ме уби. Как да не мога? Мрази живота. Брат, защо взимам тоя? Майко, брат, тези двата мичка дано да помагат малко. Това да се съгласи, че ще ме приеди. Те, знаеш, че вече останаха на малко. То идва отзад. Оп. Алио. Така. Цак. Алио. Браво, е наш. Парце, ако Корделия се не го прибил, брат, аз съм некоинван, казвам се. Алио, Корделиус, ще умреш. Бланк. Супер. Браво, Бери, нищо не направи мой. Това печага нещо е решил да са правили или така ми се струва. Таз бонто, не. Някой да приби. Брат. Ще умра. Не се приближавай, мой. Браво.
Рето, както Корделиуса да не е стар плеера, то на пред цялата игра. О, брат Марсен, що мириш на пуша го. Охо. Брат, тая космото да не е някаква добра, брат. Защото ранка и това колко е добра, е доста различни работи. Да зависят от нея. Да ти може да оцели най-накрая. Раз дали оцели един път. Да се жива и здрава, брат. Ще оцели един път. Браво. Но... Так. Брат, оставим. Тя съм ще включил гаджета. Отчини да замразяш, бе. Окей, щом дойде ред. Хора, не знам, що на тази песен ми се е забила глад. Пайпърс. Чувам те. Ай, то здай на майка изяде бомбичка. 9 на 11. Много сме за сега. 13, 15. Майката е нещо поправда. Браво, бе. Добро, много 5-5. Точно то слушаю здесь после него. Ай, то сам без замразения. Вот он спает. Нет, Мария, нет. Вот так он забыл. Браво! Ой, повече няма да отивам, аз повече няма да отивам, що ще отпукна. Браво. Так. Аз така се опитвам да дойдам. Имам гаджет, супер. Това ми трябва. Спайк ангел! Айде ти да се бягаш, мой. Къде си, бе? Майко, да на нашата отрепа, брат. Къде е другия, бе? Друг не умире. Браво, бе. Поне някакво рандъм, че да е силно. Поне. Ледин. Арио. Един печал позитивно. Брат, само 2 от 5 има. Пич. Винаги трябва, брат, да гръмнеш един път там. Ай, убих Франк.
Майко, то Честър е на една плюнка. Брат, как тук ще умрете всички ти, бе, брат? Ще оставите само един фанк, дето не знае на кой свят се намира. Лего, брат. Моля се, убий, брат. Не се надявам на много, нали? Нали? Като го гледам, брат, нищо няма направи. Моля се, бе, брат, да прави нещо умно. Моля се. Всичко правиш само на и умните работи. Отиди при нанито, отиди при нанито, отиди при нанито. Може да го чупиш, може да го чупиш. Съсечиш, брат. Съсечиш, брат ми. Али, брат, моля се. Къде? Брат, на една плюнка живот. То беше на една плюнка живот, брат. И то пак не може да го убие. Аз не мога, брат, аз не мога. Брат, аз с това гълче, хвърлям бомба. Майко, това ман, що чупи цена китайски народ, бе? Що? Какъв смисъл? Ари, браво, бе, Честър, едно нещо да направиш, мой, дно. Бро, нищо не направи, мойка, нищо. Сега ако той печела пак умре, брат, аз просто не знам. Пичат. Как може си толкова слаб, имаш хайперчарч. И супер. Може да го използваш умно. Моля се. Нямам думи. Нямам думи. Моля се, моля се, моля се. Това беше всичко от мен, хора. Чао.